Израснах в дом, в който не се говореше за чувства. Колко от нас биха могли да произнесат това изречение, без гняв, но с едно дълбоко вътрешно разбиране, че нещо важно е липсвало, но не сме знаели какво точно. Мълчанието по отношение на чувствата не е просто нормата в нашето семейство. То често е форма на неосъзната емоционална неглижираност. Здравей, аз съм Ванеса и съм психолог. Ако посетиш сайта на Prime Health, ще научиш повече за мен, а и ще имаш възможността да запазиш своя консултация. Какво е емоционална неглижираност? За разлика от емоционалната злоупотреба, която е активна, т.е. обиди, манипулация, унижение, то емоционалната неглижираност е пасивна. Това е отсъствие. Отсъствие на внимание към вътрешния свят на детето. Това се случва, когато родителите не разпознават или не приемат емоциите на детето, не създават безопасно пространство за споделяне, игнорират или омаловажават емоционалните нужди, често ненарочно, защото самите те не са получили това като деца. Как изглежда един дом, в който не се говори за чувства? Когато си разстроен, но ти казват не реви, няма за какво. Когато се радваш на нещо малко, а те те сразяват с не се превъзнася. Когато има напрежение, но всички мълчат. Все едно нищо не се е случило. Когато думите обичам те, разкажи ми как се чувстваш или просто разбирам те, никога не са присъствали. Понякога семейството изглежда нормално. Никой не те е биел, имало е храна, топлина, покрив. Но нещо липсва и това нещо започва да тежи с времето. Как това влияе на детето, когато порасне? Детето, което не е научено да разпознава и изразява чувствата си, става възрастен, който не знае какво чувства или защо. Чувства вина, когато изпитва тъга, гняв или нужда от подкрепа. Има трудности да се свързва емоционално с другите. Поставя собствените си нужди на последно място. Често привлича връзки, в които отново не бива видян. Тези хора често се чувстват празни и откъснати от себе си. Казват си, имам всичко, а не съм щастлив. С мен ли има нещо нередно? Не, няма нищо нередно. Но има нещо пренебрегнато. Вътрешното ти емоционално аз. Но защо се случва това? Защо родителите не говорят за чувства? Най-често, защото и с тях не са говорили. Това е поколенчески модел. Много от нашите родители са израснали в среда, в която емоциите са били считани за слабост, излишък, а дори и загуба на контрол. Оцеляването е било по-важно от уязвимостта. Тук не става дума за обвинение, а за разбиране, за осветляване на нещо, което дълго е било в сянка. Добре, но как да се справим с последствията? Как се лекува тази празнина? Първата стъпка е да я признаем. Да си кажем, да, нещо ми е липсвало. Това не е каприз, нито преувеличаване. Това е истина. Втората стъпка – да се научим да назоваваме чувствата си. Какво усещам сега? Къде в тялото си го усещам? Какво ми подсказва това чувство? Третата стъпка – да си позволим да бъдем емоционално открити с хора, които го заслужават. Не с всеки, но с онези, които умеят да слушат без да поправят и без да омаловажават. Понякога е нужна помощ, терапия, подкрепяща група или просто някой, който ни дава пространство. Хубавата новина е, че изход има и той започва с нас. Когато осъзнаем, че не сме били научени да говорим за чувствата, можем да започнем да учим. В зряла възраст. И това не е провал. Това е сила. Можем да станем родители на себе си. Да дадем на вътрешното си дете онова, което е липсвало. Разбиране, приемане, правото да чувства без вина и срам. Да кажеш израснах в дом, в който не се говореше за чувства, е акт на осъзнаване. Но да добавиш и сега уча себе си да чувствам. Това вече е изцеление. Благодаря ти, че остана до края и нека те помоля, ако видеото ти е харесало, изпрати го на приятел. Може би някой има нужда да чуе точно това. До скоро!